най-важният навик, за да промениш живота си наистина. Това не е медитацията, не са визуализациите или афирмациите. Не е ставането в 5 сутринта, за да чекнеш 99 точки от дневния си списък. Не ме разберете погрешно. Тези неща работят, но никой от тях не е толкова силен, колкото да правиш това, което казваш, че ще направиш. Да изпълняваш дадената си дума. Първо към себе си. Да не предаваш себе си. Това е най-висшият акт на обич към себе си, защото си казваш: обичам се прекалено много, за да се подведа. Ще направя всичко необходимо, за да създам живота, който искам, и ще го изпълня, защото съм достоен за него. Ако си създадеш този навик, всички останали навици ще последват. И животът ти ще се промени в добра посока. Поздрави от ашрама на Битълс в Ришикеш. Чао и до скоро!